Бушуваше буря. Не виждате ли каква буря се разгнава? Влизайте си по каютите! Гледайте, цялата палба е залята с вода! Влизайте си по каютите! Аз съм крал на Милано, как смееш така да ми говориш? За бушуващото на море нямат значение кралските титли. Бурята била страховита. Бурята люшкала така кораба, че той за малко да се преобърне. Недалече имало остров и Миранда видяла бурята и бързо затичала към баща си. Миранда казала на баща си: татко, защо направи такава буря? Хората ще умрат там на корабът. Просперио отговорил: аз направих такава буря, че никой да не умре, само да се изплашат. Миранда била малка, когато с Просперо се озовали на остров. И затова той ѝ разказал една история. Кралят на Милано, който се казва Просперо, искал да стане магиосник. И затова дал на брат си да върши неговите задължения, го помолил, докато той чете книги, за да стане магиосник. Тогава един ден брат му, Антонио, си рекал: защо пък аз да върша задачите на брат ми, а той да си чете книгите? Защо аз да не стана крал? И заедно с краля на Неапол, който от преди много години бил враг на Просперо, заговорничи да убият Просперо. Антонио и Алонзо решиха да отвлекат Просперо и малката Миранда посред нощ. Да ги натоварят в един продънал кораб и да ги пуснат в морето. Съветникът на Просперо ги чул как планират плана си и веднага взел едно ковчеже, сложил храна, вода, дрехи, пари и най-важното – вълшебните книги на Просперо. В кораба имало дупка. Миранда и Просперо все пак успели да отидат до един безлюден остров. Миранда слушала историята и от вълнение заспала. Просперо извикал при себе си Ариел. Ариел, изпълни ли всички неща, които ти дадох да направиш? Ти казах да направиш. Да, господине, направих такава страшна буря, че Фердинанд се развика: бягайте, тук са чудовищата от ада! Просперо казал: добре, много съм доволен. Ето следващата ти задача. Ариел казал: чакай, ама аз работя неуморно. Защо така? Помниш ли, че вещицата си Коракса те е накарала да изслужиш и когато ти си отказал, тя те е натикала в един стар дъб и те е затворила в стъблото му и ти хленчеше, че най-страховитите животни бихте чули. Тогава аз дойдох, разцепих дъба и те освободих. И ти ми обеща да изпълниш това, което казвам. Помниш ли ги тези неща? Помниш ли? И той му казва: тогава изпълни още нещо и срокът ще свърши. Добре, му каза Ариел. Просперо дал своите задачи и духчето на Ариел и духчето се затичало да изпълнява. Един калибан казва на Просперо:
Аз ти показах всички плодородни земи. Цялата хубава вода за пиене. Всичко ти показах. Трябва малко по-мило да се държиш с мен. Червена чума да те тръшне на земята. Развикал се Калибан. Не ме лъжи. Аз се държах мило и почтенно с теб. А ти... И тогава Калибан казал: аз исках да се оженя за Миранда и да си имаме още малки калибанчета, още грозни твари, още грозни, злобни и грозни твари като теб. Аз няма да понеса. Ти се държеше злобно и лукаво с мен. И за това те карам да правиш това. Бързо, доноси дърва! Иначе ще направя магия. И много таралежи ще се съберат около теб. И ще надупчат тялото ти като пчелна пита. Хайде, отивай да донесеш дърва. Калибан знал, че Просперо е магиосник. За да не го ядосва, тръгнал да събира дърва. След като Калибан се отдалечил, Ариел довел с песента си Фердинанд. Тате, какъв е този красив мъж, който е на островът ни? Нали не е дух, който се е преобразил в мъж? Не, Миранда. Това е съвсем обикновен мъж от плът и кръв, казал Просперо. Фердинанд казва на Миранда: миледи, ако вашето сърце не е заето, аз бих искал да ви направя кралица на Неапол. Миранда и Фердинанд започнали да се влюбват. Затова Просперо ги изпитал и започнал да се държи грубо с Фердинанд. Ах ти лукав измамник, промъкнал си се в острова ми, за да го завземеш. Как не да е срам? Засрами се! Ти лъжеш дъщеря ми. Но Миранда каза: но татко, ти да мълчиш! Как можеш да се застъпваш за един такъв лукав измамник? Защото и тогава Фердинанд казал: ще го направиш само ако ме победиш. Той извадил шпагата си, но той не знаел, че стария човек, който бил пред него, бил магиосник. С едно замахване на ръката го вкаменило. Но той казал: не се страхувам за смъртта на баща ми и всичките тези злини. Само ти най-красива от всички девойки на света да си до мен. На другия край на острова Калибан събирал дърва и си казал: този Просперо пак ми дава работа. Калибан чул на някои стопките и се скрил под наметката. В този момент се задал Тринкул и видял Калибан под наметката. Мислил си: това човека е риба ли е? Мирише на риба, само че не толкова пряста. Тогава завалял и той решил да се скрие под наметката на Калибан. След време дошъл пияницата Стефано. Стефано си вървял весело и си пял и държал в ръката си бутилка вино. Калибан мислил, че това е Просперо изпратил някой дух да го мъчи. Ето, и Калибан каза: ето, нося дървата, спри вече. Стефано си рекал: това е странно, говориш с чудовище. И в този момент се появила главата на Тринкул. И той си помислил: това чудовище с 4 крака, 2 глави и 4 ръце.
и решил да сипа и вино в двете глави. Тринко му се навикал. Когато пияницата разпознал приятеля си, казал: сега ще ви разкажа аз как се измъкнах от тази проклета буря. Скочих на една бъчва, която я бяха хвърлили моряците. Калибан послушвал разговора. Калибан казал на Стефано: от сега нататък теб ще слушам. Ако искаш да завладееш този остров, трябва да победиш един магясник. Той спи след обед. Само трябва да изгориш книгите му. Сега ще ти покажа как да стигнем до там. И тримата тръгнали. Докато кралете се лутали и се опитвали да намерят Фердинанд, изморени и с изпоскъсани дрехи от корабокрушения, видели една летяща старица с орлови ногти и с мърляви коси. Вие убихте крал Просперо и сега ще си понесете наказанията. Кралете се стъписали. Кралете започнали да се разкаиват, а съветникът си мислял: де да беше жив нашият крал Просперо. Калибан, Тринко и Стефано вървяли към пещерата на Просперо. Невидимия Арел ги водел по най-калните и мръсни пътеки. Щом приближавали пещерата, Арел беше поставил омагосени дрехи на дървото и те почнаха да ги взимат и група духове, превърнати в кучета, почвали да ги гонят по петите. Просперо искал да зарадва двойката, защото те наистина се обичат. Просперо направил театър. Организирал духчетата да изиграят какво ще бъде бъдещето на Фердинанд и Миранда. Докато младите гледат театъра, Просперо казал на Ариел: доведи в пещерата кралете и съветникът. Готов съм да им простя. Звучи тържествена музика. Ариел довел кралете на Милано и Неапол с съветника Гонзало. Кралете били при Просперо и се изненадали, че Просперо е жив. Как така е жив? Те го помолили да им прости и той им простил. Просперо направил така, че за да стане още по-огромна изненадата и още по-хубава, дръпнал една завеса и какво да видят? Миранда и Фердинанд играли шах на маса. Алонзо бил много щастлив и се съгласил Фердинанд и Миранда да се оженят. Арел довел боцмана и боцмана казал, че скоро във всичко наред и вече могат да работят още. Калибан, Стефано и Дринко също дошли. Били много изморени, защото досега са ги гонили кучетата. Просперо казал на Калибан да приготви празнична маса. След когато Просперо настанил гостите в пещерата, освободил Ариел и му казал: благодаря ти за службата. Нека да бъдеш свободен. Просперо казал на духовете, че вече не иска да е магиосник, чупил магическа си пръска на две и хвърлил книгите в морето и си казал: вече съм обикновен човек.